Те имат ли толкова изкалки? Иван ти разказал вицове. Чакай, ходи. Писам всичко в книги, трябва да чуя. Само слушам. Вие видяхте всички там снимате, как директно без нищо, плачене по... И това беше. И на това вече вие не сте видяли. Отидохме в Имбуско, стояхме малко и оттам в кафето. Нещо там не разгори, не знам какво стана, поне използвах туалета, което е много. И от тук, оттам тук и малко се постояхме малко така с грим. Това беше малко викане. Не всичко в рамките на малко. От страна на служителите на реда, те изпълняват заповеди на някой чиновник, който стои и говори някъде по филата и им дава нареждания, който сигурно няма един ден да стръжката полицая на улицата. Те момчета си изпълняха задълженията. Аз някакви подробности. Ми не знам, аз сега само подписвах и актове, протоколи, че не съм слушал по членове, по 5, 6, 7 члена, разрушаване на общинска собственост, изпълняване на служебно разпореждане. Не той да го видите, той не се вижда, но понеже толкова е напред техниката в полицията, че си индиго работи и някакси няма как аз да си прочита. Но съответно си издвижиме нещата по обжалване на тези неща, защото е без основания. При сега и да ги изхвърля, същия ще има ефекта, който да няма никакво покритие това. Което съответно, надявам се, че тук е малко по-точно при свидетели. Всички ще заявят това, което ви казвам. Благодарим. Имаш 300-400 си. Благодаря, че дойдохте и отразихте това нещо, тъй като явно тази полицейска държава, това е нормалното отношение към гражданите, които си изразяват гражданска позиция. Викат ли утре в 10 часа? Утре в 10 часа. Предлагам ли за подкрепа? Утре в 10 часа, тук е военно, едно още науче и сега едно още науче, които отдавна да е в Да, не знам, да. Явно утре ще ми инвестирам, ще слушам малко по-скоро, ще видя, няма представа. Първо искам да се запозная това, за какво е... Не е ли заявено в факта? Да, за неизпълнение на служебно разпореждане, за разрушаване на не знам си каква собственост, късане на заграждения, трошене на не знам си какво смисъл, тук е описано всичко, но в момента не мога да ви го кажа. Доста неща ми четаха и ги слушах. Трябва да отидем малко на обощар, тъй като ни влачиха нагоре по магистралата. Влачи ли се? Вие видяхте горката. Страшни престъпник. Да, аз все пак с тия дигнати ръце, може би държах невидимия автомат. Не знам. Вие не знам какво сте видяли. Аз бях с невидимия автомат. Да, но не успях ли ще кажа, че вземаш в момента нямаше. Аз ги видях невидимите. Просто това е. Явно господин премиер, не знам кой е бил там на откриването, се изплаши и много така бързо си изнеси и далха нареждания на момчетата. Аз слушах по станцията през цялото време. Хванете ги тя, за едно от момчетата тук го описах как е да се следи постоянно и как после хората да излезат. Как да излезат, като те в момента гледат го това, сега ги ще казват друг път, не, няма излизаме, защото и наши директно взимаха щитовете от джиповете, от това как сега сигурно ще стане страшно. Взимаха си, не знам дали дойдоха долу с щитове с казани. Имаха заповед, взимайте и не знам какво ще става. Само това успях да дочуя, защото всичко обезтегяло. Не знам, аз там нататък отгоре нищо не видях, тъй като бях в някаква багажника. Зависи това отзад на някакъв джип. И това беше. Друго не мога да ви кажа. Тепърво ще се запозная с това, което е написано. Искам да изгледам и всичките материали, които са отразили, защото аз за себе си знам. Не съм бил изпълнил полицейско разпореждане, аз не съм чул полицейско разпореждане. Някой да ми е казал, не правете това, не правете това, аз нищо не съм чул. Аз просто отидох при хората, които влязоха, които бяха да обявят администрата, вие ако в следващия момент мен обиколих и почнахме да диех си ръцете, да им покажа, че нямам нищо, може би предположих, че имам автомати, ножове, не знам. Това беше, тук се смята между службовете, че имаме няколко лева и една лична карта и един телефон. Но изпълняват заповеди на хора, които нямат един ден като стаж, съм сигурен, на улицата. Да не говоря за министъра, който се знае. И призовавам, нека до вечера всички да влязат в Фейсбук,
да влезат в интернет, да погледнат в Испания, Португалия, Турция, Белгия и другите страни, да погледнат какво е. Черно от хора, да се обайха. Имало е не знам колко хиляди, Испания, Португалия бяха заявили 1 милион, не знам колко са, но бяха. А ние тук колко сме 230 човека. Значи, що сме 230 човека, мисля, че сме достатъчни, за да отиваме ние 240 да управляваме там. А не ония малумници, които задават всичките тия заповеди и така нататък. Ние сме истинските хора тук, ние сме гаражите, уния са пионки. Браво, Болев! Браво! Ако стоят и мълчат, така ще е. Ни тъпчат един по един и това ще е. И тази държава загива. Ние не го ли оправяме това? Няма тази държава. Цялата ще стане, може би, Македония. Или Турция, едно от двете. Не знам. Това е. Има още едно момче. Аре ме, къде красиве, бе! Ето! Ето, героя! И благодаря на всички, че изчакахте 2-3 часа, не знам колко. Еми ще се червем, чая да видя какво ми остави. Тук са ми личните вещи. Ето ти го всичко. Ето ти лични карти. Опълнощам, тъй като мой настойник вече... Викай ми тате! Да ти викам ли тата? Аре бе, класере, бе! Жилата за жителите, или миналата.